Здравейте, с какво мога да ви помогна? Ще участвам в състезание, ми трябва... Часовник? Не, часовник си имам. Трябват ми слушалки, които да издържат доста дълго време с батерията. Трябва да са водоустойчиви, за да издържат на пот и да са стабилни в ушите, за да не падат докато бягам. Мисля, че имам чудесното предложение за вас. Това са слушалките Huawei FreeArc. Те пасват чудесно на ухото, батерията им е издръжлива и издържат на влага. Мисля, че трябва да ги пробвам. Разбира се. Пасват перфектно, ще ги взема. А този часовник какъв е? Това е новият часовник на Huawei Fit 4 Pro. Той е много тънък и много лек. Изглежда много добре. Ще мисля, че ще стане перфектно за приятелката ми, която се записа на късата дистанция на състезанието. Къса дистанция? Да, ти не си ли чувала? 3 Legend вече имат и къса дистанция 3 Turbo. Перфектно за начинаещи. А късно ли да започнем да се подготвям? Мисля, че не. О, супер тогава! Ако искаш, понеже така добре ме консултира, мога да ти помогна с тренировките. Наистина? Да.